не се интересуват от този комплекс. Това го запомнете от мен. Добре. А ние, които искаме да помогнем нещо, нас... Ето, сега разбираме се, че това нещо ще го направим, за да може да го пуснем в групата. Добре. Ще го оставим тук за запис, за да може всички да гледат какво се говорим и какво се прави и какво се отчитаме. Ето така. Защото вие сте малко грешна нагласа, но... Изобщо не сме грешна нагласа. Ние искаме всичко да бъде окей. Както вие искате да бъде конструктивно, да бъде като в Германия, да бъде... А не да караме да говорим България е лоша, а караме по български. Дайте да променим нещо, да стане по немски. И тогава няма да има никакви проблеми. Аз се радвам, че поне вие сте тук и ще ви отделя внимание. Този път. Аз също се радвам, че се явихте и удържахте на думата си. Така. Сега ще ви разпечатам само нещо, за да може да говорим. Добре. Обясна набързо. Ще го снимем пак и в групата да го има. Ще ви го дам на вас направо, защото това може да ви бъде полезно евентуално за бъдещи разговори, които имате с другите членове. Заповядайте. Благодаря. Това е трета страница. Ще така. Дайте да почнем, за да не се мотим много. Това е нашата оферта от 2022 година, първата, която сме дали. Добре. По тази оферта ние работим. Добре. Тази оферта тогава още беше с 50% по-ниска от фирмата, която ще да ни вземе. Добре. Тук нещо забележки имате ли? Нямаме забележки. Така. Вие знаете, че аз съм ви поддържал най-много няма като проблем. домоправ, Аз просто искам да кажа. Така. Няма друг, който да ви поддържа толкова много. Така. Явно всички да поддържат, щом сме тук. Мисълта ми е, че в началото аз ви поддържах най-много. И когато вие имахте проблеми, винаги бях на ваша страна. Така. Защото и се радвах, викам, нека домоправата и тук. Господин Килов, дайте да не си правим сега четки или такива неща, няма да говорим се по правим същество. четки. Давайте по същество. Значи ние тази фирма я направихме в деня, в който имаше събрание Така. на комплекса, защото не сме съгласни с това, което не предлагах. Това беше на първото събрание На долу първото подземния събрание паркинг. долу и направихме точно също нещо, което ви предлагах и сега да направим. Казахме не сме съгласни, ще има ново събрание, много оферти и така нататък. В тази оферта е описано абсолютно точно ние какво правим. Абсолютно всичко. И 85% от тези пари, които ние събираме, отиват за всички тия неща, които са описани тук. Отиват 85%. Това са от всички приходи. От всички приходи. Това, което внесем, тези Това, 80%... което внесете, ние трябва да съвместваме в тези 85% за всички тези неща, които са описани тук по оферта. Да, какво ще рече това нещо, нали, че аз малко... Ето за това съм ви го дал и описвам. Това да, мисълта ми е сега, ако примерно съберем 100 000 лева, какво ще рече 85%? 85 000 лева Така. отиват в фирмата. Така. С тези 85 000 лева фирмата трябва да свърши всичките неща, за които е поел ангажимент, които са описани. Така. Как обаче тези 85 000 лева ще бъдат изразходвани? Това е работа на фирмата. Това не е ваша работа. Но фирмата трябва да съвмести, за да изпълни тези неща. Въпреки всичко, аз ще ви дам някакви неща, които ви интересуват като цифри. Но за тези 85% ние не дължим обяснение. Никоя фирма не дължи обяснение. Тези пари отиват в фирмата, за да изпълни ангажиментите, които тя е поела по офертата. И хората нямат ли право да предложат други предложения? Имат събрание всеки път, разбира се, че имате. Но никой нищо не е предлагал. Ето ви офертата, стои в таблата и всеки път я има. Това, което ние поемаме като ангажимент. При една нова бъдеща домоуправа, може да им предложите даже нещата да им ги покажете веднага още сега. Какво ние поемаме като ангажимент и какво правим за тези 85%. Така. Остават едни 5%, които са за режийни,
Това вие може да го контролирате по всяко едно време. Това е изключително ток, вода, асансьор. Това са режийни месечни разходи, които са в тези 5%. От самото начало. Тези 3 пункта. Те се контролират, те се плащат ежемесечно като такса и те се контролират от вас. Следващото нещо, което се контролира от вас постоянно, са 10% капиталови ремонти. Тези 10%, които се събират, Ток, вода и асансьор ли ток, беше? вода, асансьор. Точно така. Ето затова ви кажа, тия неща вие не ги вниквате и почваме да са... Ние ще не почваме. Искаме просто един Да. отчет и всичко Добре. неясно. 10 Защо толкова добре. време поставихме въпроса и ни казахте, няма проблем, елате, даваме, край. И Напротив, всичко се казано е, решаваше. това е актуално. Сега ви го обяснявам лично. Аз 4 пъти идвам тук. Не един-два. Имах писмена такова. Ето вижте с колко точки, с какво. Писмено съм дал Така, домоправа. и това Някой нещо- обърда ли ми им внимание? Естествено, това е, аз ви казвам, всеки месец сметките може да ги гледате тук. Всеки месец тези... Ма тези защо три тук пункта да ги може гледаме? Да ги притеснявам? Не може ли си засът на таблото? Ма ние ги изнасяме на 3 месече. Ние на 3 месече го изнасяме и го слагаме на таблото. Бе, аз бях предложил Точно всеки месец да се изнася. Ма господин Килов, Приходите и разходите. Вие И на сте хората го- ще ме е ясно и никой няма да се интересува. Вие сте го предложили всеки месец, Така. но на мен всеки месец не мога да го правя това, ти момичета ги занимавам всеки месец да правят подробни отчети. Ами другите домоправи Не как ме го правят? интересуват другите да го правят. Как не ви Аз мога да го интересува? правя Ми три дайте да месеца. го направим за доброто на хората, бе. Ама Дайте дали, ги, няма да има никакви дали проблеми. го правим на 3 месеца или на 1 месец няма никакво значение. Вие можете, ето вие като инициативен гражданин, може да дойдете всеки месец тук и да питате за тия 3 неща колко е сметката, ток, вода и асансьор, Добре. напишете ги на един лист и ги изкарайте в таблото. Добре. Няма никакъв проблем. И тези 10% какво Капиталови ми знаете? ремонти. Това са фонд ремонтни обновления, какво се прави? Точно така. Това също вие имате право постоянно да видите къде отиват тия 10% за капиталови ремонти и какво се прави в тях. По офертата както е, в тия 10%, ако тези 5% не стигат на края на годината, т.е. ако тук режимите са дигнат толкова, че тези 5% не стигат, тогава ние на края на годината имаме право да вземем от тези 10% да си допълним разходите. Добре. Това е всичко по оферта и направено. 22 година нямаме никакви проблеми, 23 година нямаме никакви проблеми, 24 година за първи път тези 5% почват да не стигат, 25 година за първи път, защото вие казвате 2 години са минали, не са минали 2 години, 25 година, миналата година ние за първи път дигаме с 10%, защото тези разходи станаха прекалено много. Да, знам, че миналата година ги дигнахме 10%. Така, за да може да допълним това. И Така. тази година виждаме, че пак не стигат тези и затова увеличаваме с тези 15%, за да може тези 10% капиталови ремонти да са си капиталови ремонти, да са си пари, които отиват тук. От тези пари до момента, към момента, до днешна дата, ние не харчим нищо абсолютно и ги събираме в сметката, за да покрием евентуално допълнително тези пари и да платим някакви съвсем дребни неща, като това, което сме платили, аз ви казах, е това, което направихме сега с чиповете, това е което сме платили и някакви пари да отидат за изплащане на тази омекотителна инсталация. Някакви, това са супер минимални. Вие питате защо не се изплаща, защото ние тук нямаме пари. Това е проблема. Защото тия пари на година, тези пари, при 100 000, ако сметнем, са 10 000, които трябва да се събират за една година. Добре, дайте сега ще ги изчислим да видим нали, какви приходи има. Аз искам да знам всички приходи в комплекса тук. И аз ще направя една равносметка, нали, да видим защо не стигат парите и може ли нещо се подобри. Аз ви дадох там нали, едни примери, че можем тези места да ги ядем, и има хора, които се нуждаят. Не, нищо не може ще да влизат направим. пари. Не може да направим, защото те не са наши. Земята не е наша. Точка. Ама нищо Не бе, се докато получи. може бе, Не може. господин Лазаров. Вземете го вие съгласието от хората. Не може да се дава нищо от земята под наем. Тя не е наша. Ние нищо не може. Ние сме домоуправа. Значи, тези приходи, всичките, които имаме по входове, са ви в таблото. Сега ще отидем с вас от таблото, за да ги видите. И на събранието ви бяха изнесени. Аз това, което трябва да ви кажа, че ето това нещо аз трябва да ви обясня. Това не е ясно на нас. И да ви дам Дайте ми оферта, по-отделно това, което нас интересува. Дайте ти ток сте в вход на месец колко събираме. Това поне е лесно, знаете. Вход, примерно колко влизат в касата всеки месец. 10 000 и колко казахте, нали? Дайте ми ги точно.
Дайте ми ги точно и за бързо, тези неща, които Да, ме сега интересуват. ще отида да ви ги снимам, защото аз ги нямам нищо тук, повече. специално за да ви ги кажа. Тук в компютъра няма ли ги? Не, това не е компютър за това. Това е компютър там, момичета, които работят. Само ще не са тук и тях да ги извикам заради вас. Но ги има в таблото и сега ще ви ги снимам и ще ви ги донеса веднага. Една секунда ще ви отнема. Почваме с вход А. Аз ще кажа, че снимате това после. Това са за тази година, която мина цялата година, и от април до април. Да, разбира се. Така, вход А. $40,253. Хота. Чакай 40 сега. Това е 80. Аз на проценти ще ви дам направо. Не, сумите ви. Май Сумите, проценти. Аз не ми са ясни Не, проценти. кое са 85%, кое са 5% и кое са 15%. Няма бе, общо бе, колко влизат такси от хота. А вече там раздробяването, аз какво ме Разбрах, интересува. Таксите само ме интересуват. $47,406 лева. 47 406 лева. Вход Б. Вход Б. $30,889 лева. 30 889 лева. Фонд ремонт и обновление вход А. $4,736 лева. Вход Б. $3,109 лева. Тук минали път на събранието сте казали повече. Защо така разлика? Защото вкарваме и паркинг за тия. Към тях. Било пит и в момента по входове. Да, но тук сме записали минали път вход. Вход А 8579, вход Б Значи това 4770. Добре, сега ще ги запишем, пък ще Да. видим откъде се вява тази разлика. 3000 и колко казахте? 109. 109. Добре, парком местата общо от всички. Те са една цена. нали? 2053. И тук пак има някаква разлика. Що така? Не, общо за цялата година. За цялата година ви говоря. Не фонд ремонт. Таксата, която плащаме за паркингите долу. За Това не е такс, това са тук 10% капиталовите. Не, интересувам за паркоместата колко плащаме всичко. Да, казвам, Примерно да. такса и отделно. 17,436 лева. Тук всичко за паркингите е 17 Пак има голяма разлика тук.
Тук онзи ден сте казали 20 511. Сега казахте колко? 17 436 лева. 436 лева. Това са за колко паркоместа? С всичките паркоместа не мога да ви кажа в момента колко са. Няма ли ги някъде записани толкова ли? Домоправата не знае ли колко места са? Бройките ви трябват на всичките паркоместа. Ще ви ги кажа. Колко са? Ще ви ги кажа, казах, ще влезем в компютъра да ги гледам. Ще кажа как се добре. пусна компютъра, всичко и ще ви ги кажа. Добре. А фонд ремонт и обновление за паркоместата? Фонд ремонт и обновление е 2053. В 2053. Да. Тук пак има разлика. Що така се явяват тия разлики? Не знам, онзи ден други цифри са дадени. Значи, даваме ви цифри към момента на събранието. В момента са минали 4 месеца от новата година. Тук говорим в момента за годишен отчет за 2025 година. На събранието отчета беше към момента, включително месец април. Има разлика. Това е годишен отчет, който ви е лепнат на таблата, стои и беше разлепен и долу. Добре, а мисълта ми е сега това, което ми казвате, това от събрание до събрание ли е? Не е от събрание до събрание. Това е годишно. От 1 януари до 31 декември. Ами добре, дайте ми ги до края на годината и дайте ми от Дал съм началото на дал съм ви годината. годишно. В момента за годишно. Говорим за една година. А сега за тези 4 месеца отделно ще ми дадете колко Не, е? нищо няма да ви дам в момента за тези 4 месеца, защото някъде да го гледам това нещо. Давам ви от година до година. Това е достатъчно, което ви давам. Една година, календарна. Ама то се знае, бе. Не се знае. Ето, Добре, аз ще ги изчисля тогава. Вие ще ги изчислявате като Кажете ми тогава таксата за паркингите колко е? Такса колко е? Нали ви казах? Не, таксата. На единичната такса, нали? Те са всички една цена, нали? Да, 9 лева и 11 лева беше още по офертата. Тук ви пише. След това има едно 10% увеличение и сега има 15% увеличение. Да, значи 10% увеличение колко се плаща за 9,90 9,90 лева? лева. Плюс Плюс фонд сегашно ремонт. увеличение. Няма плюс, това е всичко. А това е включено и те, Всичко е дето включено. бяха... В тия 9,90 е включено абсолютно всичко. Няма плюсови тук. Добре, В нашите такси са включени абсолютно всичко. значи включено и това е фонд, защото беше Всичко. по-отделно там. Не е 6 и колко плюс 2 и колко, нали? Това ви е разбито, където плащате, но общо е тази цена. Добре. Значи това влиза за всичко. 9,90 това е за всичко паркоместа. Не за всички. Подземните, това са надземните, а подземните са 11 лева. Тоест с 10% увеличение. Защото на събранието казахте на всички е еднакво. И аз зато и тогава попитах. Не на всички е еднакво. Казах, че всичките паркоместа са общо, но не че таксата е еднаква. На всички паркоместа, подземни и надземни, са едно перо, което събираме. Подземните колко? 11. 12 и 10 към момента с увеличението, което е било миналата година. 12 и 10. Добре. Лева. Лева, да. Тук Сега- това го зачертайте, няма плюс фонд ремонт. Няма. Това не съм писал нищо. Така, друго, Магазините. те си включени към вход там, магазините и към вход Б, няма отделно за тях. Не, те какво плащат, нали, на комплекса? На квадрат по Какви същия начин, както си плаща. Да бе, колко? Кажете им ви по-отделно. Почва от фризьорския салон. Хайде, фризьорски салон. Аз не мога да ви кажа по-отделно колко плаща в фризьорския салон. Цел да ме питате сега в момента колко плаща 6-ти апартамент или колко плаща 10-ти апартамент. Ами ко пречи? Влиза си веднага ми казва, както моят апартамент. Влиза господин Дани, Киров, в вижте. това им казва, господин Киров, вие плащате 47 лева и колко? Господин Киров, За другия апартамент плащате 30 лева. господин Киров, ако ме питате вие колко плащате, мога да ви кажа. За другите хора колко плащат, аз така информация не мога да ви дам, това е лична информация. Всеки плаща на квадратен метър. Аз го знам това нещо, че е на квадратен метър. Това ми е Значи ясно. отивате в фризьорския салон и им казвате: здравейте господа, бихте ли ми казали колко плащате, имате ли нещо против да ме оправите да ми разкрие тази информация, колко вие плащате на месец? Те казват: нямаме против и аз ви казвам веднага. Или им мерите на крачки грубо вътре в фризьорския салон, като искате влезете, толкова плащат. Няма никаква разлика между фризьорския салон и апартаментите. Тук пише как плащат, всяко едно нещо как се плаща е описано в оферта. Добре, какъв е проблема? Вие получавате това нещо и да дадете информация. Хора, А това е лична получавате- информация, аз не мога да ви кажа другите хора кой колко плаща, как ще искате такова нещо от мен. Те Ама може аз да са искам съгласни. по-отделно, аз искам общо да ми кажете, бе. Примерно, Ако- кажете ми общо, а не по-отделно. Казвам ви. Кажете ми за 9 магазина месечно колко Ма влизат. няма 9 магазина отделно. Има вход А и вход Б. Добре, за вход там ми кажете. Казал съм и за вход А 47 406. Това включва всички апартаменти и И- магазините отдолу. И магазини. Абсолютно. Добре.
Това и всичко е включено вътре. Добре, за вход Б. По същия начин. Колко магазина влизат в вход А? Магазините, които са отдолу. Не мога да ви кажа. Като бройка може да минем сега да ги преброим, ако искате. Да ви ги покажа. Добре, Под значи тялото там на са вход А, 1, 4 мисля, че са 5, Два. не ги знам колко са. 3, 4. 4 или 5. зависи. Другите са от тази страна 5. Точно така. Аз миналия път ви питах, примерно, какви приходи имаме от тези паркоместа тук. Нямаме приходи. Само 22 година и 23 година сме имали. Защо? Защото те са на собствениците, които не са съгласни по този начин да се дават. Кои са собственици? SPS имоти, как кои? Собственик на земята, който е. Добре, значи ние можем да си паркираме колите тук Разбира се, свободно. това ви е казано още Добре. от самото начало. Тук може да се влиза, да се паркира, както... Значи няма да си държим Парко- колите долу, Както качваме парко си ги местата от горе. 1 до 8, не, те са места за гости, които сме казали, които влизат за малко, за Ами. наше улеснение. Ами тук аз виждам коли постоянно паркирани. Значи те влизат коли, които се остават тук. Естествено, че ще виждате постоянно. Някакъв път няма и нито една кола. Ма не, те стоят постоянно тук. Аз ще ви покажа за снимка. Кърджалийски коли, които си служили от месец вече стои кола тук. От месец Вашата едва ли, кола- едва ли от месец стои. Пекап на тези ауто, какви са. Аз ще ви ги покажа. Да, но те са различни. Те, някой път някой остава, някой не оставя. Ама какви са тези хора? Като оставят, те плащат ли? Ма какво значение има от парко место от 1 до 8, примерно като паркира някой, ние имаме проблем. Аз ви казвам, това са места за гости, трябва да се съобразяваме с това нещо. Ако някой не го прави и паркира на улиците, на тротуарите, ние пишем лепенки, слагаме забележки и така нататък, но ние не можем да се бием с хората. Вие не ме разбирате какво питам. Аз питам, тези автомобили като стоят сега, като са места за гости, той стои цял месец, колко трябва да плати той? Нищо. Защо? Защото това не е ваше место и защо няма какво да питате. Това си е место на собственика по принцип. Ами Кой има къ- да питате вие? То тогава и комплекси и апартаменти не са на собственици. Напротив, те си на собствениците. Но Значи земята всичко не е е на собствениците тук вече. Така, на собствениците е само апартаментите в момента. И пак местата, които са платени. Това е на собствениците. Ами какъв е проблема тогава? И ние ще оставим колите тук. Значи, И няма да се собственикът- сърдите. Собственикът като дойде и като ви каже, виж какво, това е мое, нямаш право тук да паркираш, значи нямаш право тук да паркираш. Говорим за наем в момента, за различни неща приказваме. Наем не може да събираме и няма да събираме за тези места. Не наем. Говоря, че колите, които се държат тук, трябва да влиза нещо в, Не може в да вашата трябва. банкова Не, сметка. нито там, в нашата, нито никъде не домоправата. влиза. Никъде не Или влиза. като излизат, трябва да плащат. Не може да влиза. И не може да плащат. Защото Еми, това тогава е и ние место на ще- собствениците. Даваме им на хората, ще пишем, че всеки може да се остави колата тук, заминава на море и се оставя колата тук. Край. Така, значи написано е в групите отдавна, че за гости се ползват паркоместа от 1 до 8 Така. и тези 4 места отзад. Това го знаят всички. Това е. Добре, мисълта ми е, нали, като ползват, аз идвам да ползвам, нали, казвате, вие няма проблем, аз си гарирам колата тук и мога свободно да си влизам и излизам. Няма проблем, нали? Ма какъв проблем да има? Именно. Тогава аз Ако не е утре ще точно оставям проблем. колата тук и няма да има никакъв проблем. Ето това го решаваме. Ма то проблем няма. Добре, След като вие имате заплатено парко место така. и вие кажете, не, аз не искам да паркирам на моето парко место, аз ще го оставя на друго парко место, на чуждо примерно. Не на чуждо, на чуждо, тези, ма които са това- на Гер груп. Така, ми на Герд Груп, да, аз ще го оставя на Герд Груп. И Герд Груп, като е съгласен вие да паркирате на тяхното место, оставите колата, никакъв проблем да има. Еми добре, значи няма да има проблеми. Не. Оставяме си колата тук. Ние това е. нямаме проблем с това. Така. И другия въпрос, примерно от тази бариера, какви приходи влизат тук в комплекса? В комплекса не влизат никакви приходи. Защо? Защото от самото начало и по офертата е писано, че тази оферта се инвестира лично от мен, даже не като фирма, като физическо лице. Тя се инвестира лично от мен, за да можем всички коли, които са тук и паркираха по тротуара и така нататък, да направим някакъв ред. Ако ви интересува лично вас какво влиза в момента, влиза между 300 и 600 евро на месец. Това е което влиза. Така, добре, няма проблеми. Мисълта ми е, че вие казвате, тук не влиза нищо, нали, в Да, не комплекса. влиза. Не влиза в комплекса. А откъде е свързана с тока тази бариера? Откъде взима ток? От предния комплекс. Взима и интернет и всичко от Алфасот. От Алфасот. Да. И тази бариера още 15 години няма да се избие инвестицията. До така, ако е добре. Естествено. Ако е така, добре, няма против. Съгласен Нали съм. сме вързани към тях и камери и всичко. Да не стане И така. камерите, които са на комплекса, също взимат от тях, да знаете. Тези камери, те са отпреди още от строителството там. Нашите това ли камери казвам? долу са от нас. Затова не е вързани всички заедно към тях. На едно са вързани. И как те ни дарно ни правят всичко? Не е давно. Еми, как не е като всичко е към тях. Те плащат Казвам, че хора. не е давно. Плаща се.
Ма те го плащат, ние не плащаме нищо. Ама вие за много неща ни плащате. Вие не плащате нищо и за солите, и за филтрите, които се сменят постоянно. Също не плащате нищо, защото това съм го поел като ангажимент да е в нашите 85%. Вие също не плащате нищо като комплекс. А може да слезем долу да видите за какво съоръжение става въпрос. Добре. Дайте ми сега примерно за тая цялата година, която изтече, какви разходи имаме ние за фонд ремонт и обновление в комплекса. За тези дето вика 85%. Няма 85%. Има Без значение. за фонд Няма ремонт и значение. обновление Да. за 10%. Добре, защото видяхме, че те са окей, нали? Явно, че от тях не са харчени. А от кои пари са харчени? Напротив, аз казвам, че те не стигат до никъде. И какво е направено, примерно? Представя цялата година, фонд ремонт и обновление, дайте да видим какво е направено. За тази година какво е направено? Да. Направени са чиповите. Чиповите, ако не бях дошъл, нямаше да се направят. Изобщо нямаше да ги направя. Нямаше да се мръдна Точно пръст да ги така. направя. Точно така. Защото- Това от 2 години се говори, но нищо не се прави. Напротив, За да има контролиран достъп до Така. сградата. влезте в групата и вижте колко пъти сме писали. Всички искаха да се сменят целите врати с домофоните и чиповите. Комплекс. Това се искаше. Никой не искаше на парче. И искаха хората да се постави въпроса, обаче иззенаха тук пак от такива големи разбирачи, които казаха, че не може с един чип и асансьора и вратата. Защото големи разбирачи. Когато има Това вратата, момче, няма нужда от асансьора. какъв беше? Борис и той преди мен беше предложил същата фирма, защото това са много коректна фирма. Те са най-добрите в Пловдив. И момчето го беше предложил и в групата върнете назад, всичко ще го видим. И беше казал, че може, няма никакъв проблем, обаче пак философия не можело. Така, Даже и това, тук че от има домоуправата философия, майче казах, това, че не може. Напротив, това, че има философия, си има философия. Домоуправата е казала това, което е в момента. Чиповите, колко иззеднаха те? Ние нямаме Цялата нужда. оферта на двата хода. Тази оферта е снимана и е пусната в групата. Добре бе, нищо Господин не Цилов, не ме карайте в момента, аз съм дошъл тук на добра воля да ви казвам някакви неща. Добре, хайде за чиповите ще Така. я взема. Какво друго? Аз ви казвам какво е направено. Добре. Значи, от тази година, от тези пари, които са, вие ги виждате колко са тези пари, аз ви ги казах току-що, 4000, сега ще ви ги сметна специално, за да сме коректни, 10% за годината са 4700 плюс 3100 на вход Б и плюс паркинга 2053. За цялата година ние имаме 9800 лева грубо, имаме капиталови ремонти. Да. От тези 9800 лева ние сме платили само и единствено чиповете на двата входа и един ремонт на вратата на вход А. Това е, което е платено. Всичко останало, като сума 5 ли 6 ли, каквото е отишло за покриване на тока, асансьора и водата за миналата година, където не са стигнали, и ако нещо остава от тая сума, отива за покриване на пречиствателната инсталация. Това е, нищо повече не са харчи. Значи няма никакви разходи. Фонд. Няма никакви. За чиповете никакви разходи. Само за чиповете казах. Именно да. За Това е чип- за чиповете, нищо което е повече. направено през година. Нищо. Ние сме направили много неща. Купили сме пясъчник, направили сме пейки, направили сме други неща, но те се плащат от нас, от тези 85%. Разбира се. Аз това имам предвид, Което- че тези 85% там има някаква разлика, която трябва да се види откъде идва, нали? Не, там няма никаква разлика. Там вместо ние да имаме някаква печалба, ние нямаме никаква печалба. Добре, Там даваме парите. ще ги изчислим. Примерно, дайте сега да караме нататък. Да не се вълнувам, защото като се развълнувам... Какво има да се вълнуват? Това няма смисъл да се вълнуват. То Ами сметката има, е ясна. има, защото нищо не е ясно. Напротив, Дайте сега да видим... какво да видим? Сега ще ви кажа. Кажете ми. Дайте сега, примерно, такса асансьор. Такса асансьор. За двата входа. Тя е обща, вие знаете. Вие пак ме вкарвате в някаква конкретика, която е изкарана на таблата и вие сега искате аз да взема да ви пиша нещата, които вие не си проверявате. Ама нали за това дойдох, нали за това исках, хора, дайте ми приходи, дайте ми разходи, повече нищо не искам от вас. Абсолютно нищо. Ма тия неща аз съм ви ги давал, постоянно ги даваме тия неща, тя е ежемесечна и се променя и аз ви казвам, че вие всеки месец може да дойдете да питате момичета за такса асансьор. Защо? Как искате сега? Ако няма да ви занимавам, виждам, че сте заед, ще наредите ли примерно да дойда утре, да ми отделят момичетата там час и колко два и това, което попитам, всичко да ми дадат. Така, ето сега да напишем какво ще питате, за да може да каже конкретно на момичета и пред вас ще пусна съобщение. Добре. Такса асансьор утре ще я имате. Така. Такса ток на месец, може да се запишете,
Колкото е била за месеца последно или за всеки месец по-отделно, няма никакъв Това е за двата хода общо ли е? Не е общо, всеки ход е по-отделно. Да. За ток също ще имате вода. Защо те получава тази голяма разлика за водата и топащата? Обяснено е това нещо. Това нещо е обяснено. И човека ви го обясни също на събранието. Взимали си, даже не взимали само от нашата сграда, ами от целия окръг тук нещо взимали, някакви проценти. Няма такова нещо да им вяжете на хора, които са неграмотни. Бе. Така. На всяка сграда си има ождомер. Свира инкасаторката, засича нали, на апартаментите, отива в общия да вижда има ли разлика, няма ли разлика. Господин При Киров, нас аз не къде се съм получава ВИК. така? Аз не съм ВИК. Ама вие сте домоуправата, хората Правилно го ви поставят казвам. този въпрос, че Обяснено плащат е. по много кубици. Обяснено е на хората какво ни е обяснила ВИК-то, хората също са подавали жалба в ВИК-то, обяснили са им. Отидете в ВИК-то, разяснете го въпроса. И каква е причината? Какво са обяснили? Че има вода, която е губища се вода и тази губища се вода, те се начисляват пропорционално. Това е. Защо има губища вода, не знаем, не можем да вземем ангажимент. Ние да го обясним. Така, утре това, което ще питате са таксите за ток, вода и асансьор. Да. Няма никакъв проблем, момичето ще ви ги каже. Добре. Друго нещо имате ли, което Да, сте Дани ли питате? трябва да ви каже? Дани ще ви каже. Добре. Почистване блока. Няма такива такси. Как да няма за почистване блока, как няма такса? Няма такса. Това е в тези 85%, всичко е обща такса. 85%. Добре, бе, кажете ми от тези 85% колко плащаме ние за почистване на блока? Няма такова нещо, ние не правим такава разбивка. Това е наш проблем, това е фирмен. Аз ви казвам. Ама как плащаме? Вие може да си пишете като е ваш проблем, че плащате 10 000 за почистване на блока. Примерно, може и 20 да пишем. Как да пишете? Ние не сме съгласни. Правилно, аз това ви казвам. Ето тук ние сме записали тези 85% какво включват. И ви го давам тук написано, ето. Разбивка на всяко едно нещо по-отделно. Някои неща са сезонни, ние трябва да се вместим в тези пари. Знаете ли добре, какво мисълта ми е, че това са много пари. Вие може да се вместите два пъти в тези пари. Така, ние не можем изобщо да се вместим. Можете. Така. Кажете ми за почистване колко при неплащане на комплекса. Какво има толкова просто? Това се знае, нали, колко плащате, колко отделите там имаше строителка, колко излиза за почистване на комплекса. Аз мога да ви кажа колко струва чистачката. Това, което ви казах. Тя чисти. Кажете колко струва. 1000 евро на колко месец. плащаме? 1000 евро на месец си плащаме заплата. Плюс осигуровки и квартира. Това плащаме. 1000 евро плюс осигуровки колко? Около 250-300 евро семета. Но това са наши фирмени неща, които аз не съм длъжен да ви ги давам изобщо. Ма как Да ви ви правим? кажа. Ние трябва да знаем нашите пари къде отиват да Ето правим, за какво къде. се харчат. В офертата Нашите пари може би да отидете да ги гледате и да ги пиете и ние не знаем къде са. Напротив, знаете, Нищо не 85% от сумата, господин Киров, 250-300 евро и какво бяха другите и за квартира? да, И ние трябва да я плащаме и квартира и всичко. не трябва вие, аз си плащам. Вие нищо не плащате. Еми как като вие ги давате разходи за комплекса? Не давам никакви разходи. Казвам ви, бива пит, аз казвам ориентировъчно. Плюс колко казахте квартира? 400 евро ли? Господин Киров, ще ви сметна нещо последно, защото явно не мислите изобщо да си говорите на Исус. Така, за поддръжката на комплекса, примерно за общия работник, примерно, хайде така да го наречем, по-просто. Господин Киров, да казвам ви знаем нещо, за да не изпадаме в 85%. 40 253 плюс 26 193 плюс 17 436. Запишете си една сума. 83 882 лева. Запишете тази сума тук отдолу. Това за какво е? Това са 85% за една година при 100% плащане. 23 лева. Това са 85%. Значи за домоуправата. За домоуправата. Парите, които ние взимаме. Или делено на 12. $6990 лева на месец взимаме ние като домоуправа. Така, Като фирма. на месец. На месец. Тези 6990 лева на нас трябва да ни стигнат на месец за всичките тези неща, които сме описали тук. За чистене, за косене, за поддръжка на сградата, за препарати за соли, за смяна на филтри на 15 дена, за общ работник, за абсолютно всичко. Тези пари трябва да ни стигнат на нас и ние трябва да съвместим. Вие си направите сметка как ще ги разпределите. Ето ви задачата. Тук покажете го на някоя фирма, кажете, това искаме като фирма, нова фирма за домоуправа. В рамките на тия 6990 лева искаме да правите всички тия неща месечно. Сега изяснили ли са нещата? Да. За нощия работник колко му плащаме?
Нищо не му плащате. Ето, вие плащате това. Нали оня ден казах, че го плащаме за Ама плащане това на са голяма. наши фирмени неща, не бъдете що. Плащам му 5000 евро на месец. Аз ги давам от мой джоб, не ги давате вие от вашия. Вие от вашия джоб давате 6990 лева на месец. И аз трябва да платя и на общия работник, трябва да платя и на чистачката, трябва да платя и на офиса на момичета, трябва да платя и нещо за офиса, евентуално ако реша, трябва да платя и за всичките неща, трябва да ги платя от тези пари. И като не стигнат, проблема е мой, не е ваш. Това се опитвам да ви го обясня на чист български език. Кое не разбирате? Нищо, аз не разбирам, защото този ден казахте, вижте какво сте казали на събрание. Знам, че на казах ви общия колко работник струва давате заплатата. 1000 и колко? 1500 евро давам на 1500. общия работник. При мен, То който фактически работи. става, всички пари, че стават, нали, 1400, 1700, 2700, 3000 колко евро, те не стигат само за заплатите тези пари. Господин Киров, добър ден. Да. Добър ден. Какво се опитвам да ви кажа? Че съм ви създал тук една организация и за какво се идосвам? Че аз идвам един път седмицата от Германия. Така? Тази организация, която е направена тук, знаете ли това било за какво е? За какво е? Да се лекуват болни деца и болни хора в Германия. Това не е за домоуправата. И тук съм взел едно место и съм служил Дани, която се занимава с вас. Абсолютно безплатно. Абсолютно безплатно. Офиса не ви се начисляват никакви пари. Нищо не ви се взима, за да можем ние да се вместим в тези 6990 лева на месец. Защото не може да се вместим. Защото не ни стигат. И затова ви искам 15% обличение. Добре, аз ще направя, нали, всичко ще го... Правилно. Ето сега всичко ви е ясно. Не, Ето аз тук ще направя това, направете което е. си. Тук ви е описано всичко, което Утре, ние като правим. искам, нали, всички такси, всички такова, ще направя всички постъпления, приходи, разходи. Никакъв проблем. И тогава. Имате всичко. Това е нещо, което може Ама да не вземете е от Дани редно, месечно. не е редно, аз сега ще ви покажа, защото вие говорите само, че всичко е окей, че всичко е такова. Да. Погледнете само тук от вас. Не, нищо не показвайте сега. Няма нищо да гледам. Защо? Днеска ви отделих, днеска правя 6 Не. месеца на майка ми, хората са на Айде, погребението в добре, 12 часа. извинявам се. Дойдох специално Щом за вас. е така, Никой извинявам друг. се. Всичко ви, вземете и това. Нова фирма, ако иска, може да кандидатства и така. Всичко е записахме И го. другото, между Да. другото, не забавихме проблема. Защо не искате един контролен съвет да има от страна на живущите? Обяснено ви е, че контролен съвет има избран. На самото събрание тук. Така? Може да пишете в групата кой е. Кой е? Питайте в групата. То никой не знае, аз който съм питал Напротив, знае и Мариета ви каза, че знае. Кои са? Кажете и кои са да ги знаем. Аз не ги помня по имена. Смятате ли, че ме интересува това нещо? Те се занимават с момичета тук. Вие питате, ако искате нови имена, нови хора, предлагате на събранието, съответно, и ги назначават веднага. Това си е ваш ангажимент, не е наш. Ама аз този ден го предложих, бе, господин Лазаров. И ги се прие. Ама какво значи да се прие? Ами- Има 20 човека на събрание, как да се приеме? Това не е наш проблем. Ма как? Ние пускаме 6 месеца предварително обява, че ще има събрание. И Пускаме промените ви, събранието. пускаме ви, дайте предложение за дневния ред. Вие не давате никакво, имахме 2 предложения за кучета, където пикаят и за нещо друго там, където Ами беше. как? Аз където съм ги Това дал е. тези предложения? Защо Така. не ми се даде никакъв Тук отговор не се е да получим? входирало никъде за промяна на домоуправата, която имате там, която е... Че Не е да имало... го правите. Вижте колко неща съм записал. Вижте, това е от 22 декември месец 8 подал. Така, вие сте подали, че искате някакви отговори и сте получили някакви отговори. Не Нищо за не съм събрание. получил. Така. Нито съм получил приходи, нито разходи, нито за тези Да, защото аз ви ги обяснявам как са. Вижте колко неща. Вие искате- А не хората да говорят там, че само лаваме ние. Вие искате- Нищо не лаваме. вие искате Не конкретно- искаме нещо да се промени. Така, вие ме питате Това колко искам. струват чистачките и колко струва не знам си какво си. Аз ви обяснявам, че това не ви интересува вас. Защото това е много скъпо. Не е Аз скъпо. искам да помогна на фирмата. Не Защото може да ние- помогнете. Мога. Не, няма начин. Аз ще ви докарам фирма Верди. Докарайте. Да даде една оферта. Дайте, ето. Именно. Казах ви. Това са нещата. Ние сме 16 етажен блок на 500 метра Да. и ние плащаме 90 евро за 16 етажен блок. Супер. Направете сметка къде са 90 евро, къде са Така. 2700 Така, евро. сега, аз ви казвам, това е офертата, по която ние работим. Докарайте нова фирма за тези неща. Само им ги покажете, защото вие казахте, че имало 2 нови фирми, които били тук на Аз не съм събранието. казал, аз не знаех даже. И аз не знаех. И аз не знаех. Някой е казал. Защо никой ни ги такова да каже, тук има, да ги Ще ви кажа представите? защо. Само като погледнат това, което ние правим, само като го погледнат и се тръгват веднага. Ама добре, Те не могат да го предложат. Защо не ги поканихте поне? Ма То е кой редно знае? някой- Кой знае, че е имал? И аз не знаех. Ами- Аз сега като им пишете, викам, бе, какви фирми имам? Ами аз пиша, защото някой каза, че е имало фирми. И на мен ми казаха след събранието, знаеш ли, че тук е имало 2 фирми и се тръгнаха. Знаете ли, защо се тръгнаха? Защото само като видят това нещо и казват, това е пълна глупост, ние не мога да го правим. Ето, покажете офертата на всяка една фирма, покажете я, ще ви насоча извънредно събрание да дойде да поеме това да го прави. Бояне, знаете ли колко фирми са в Пловдив? Знам, Не е само БМ да оправа. Така че вижте навсякъде таксите, какви са. нито една фирма няма да прави тези неща, които ние сме поели като ангажимент. Имате го, направете го, давам ви ги. Сега ще ги снимаме в групата и разговора и всичко. И знаете цената на месеца.
6990 лева има на месец от всичко. От паркинзи, от магазини, от вход А, от вход Б за фирмата. Аз ми се струва, че това има тук някаква грешка. Няма. И таблата всичко ви е Добре, изнесено. аз ще дойда до Дани, ще искам всички данни и няма ти какво За да пишеш. ток, вода и асансьор. Аз ще Не ги ще ги поместя пиша. в групата Правилно. и всичко ще такова и Да. вече да разберат хората. Аз не съм против да се увеличат. Аз съм против не с 15, с 30% Не, да не. увеличите. Ние гледаме. Аз не съм против. Аз Обаче съм. да има нещо на среща. Имате всичко. А не тук виждаш Имате. отзад тези водосточни тръби, В няма таблото е. капаци, няма нищо. Това нов комплекс е. Ела да ги видиш. хайде. Не, има и напикано много. Има и напикано, Да. ела да ги видиш тези тръби. Не, Ела. нищо няма да гледам, обясних ви За защо. секунда само, хайде, няма за 2 минути.